Топлите, моля, вкусни, ненормални, еротични, екзотични екземпляри с шоколад за уста от еднолична фирма Кама Сутра. Освежават сърцето, намалят скоростта, вдигат самолета, заедно с адреналина, моля. Фирма Кама Сутра предлага еротични, екзотични, ненормални, съставени гевречета с широки тесни дупки за уста. Премахват всякакъв вид газосърбежи, моля. Моля, не, майко, падами паковката. Помагат за яйчници, за бубници, също така и подобно за яловите, моля. Браво, дай вземи един гевреч. Топли вкусни с оставени гевречета, моля, с чоколате и без чоколате. Чоколата, мармалата, кокаина, щецелгина, духалгона, домалгина. Чоколата, мармалата, марципана, кокаина, щецелгина, духалгона, домалгона, моля. Топли, вкусни, ненормални, с оставени гевречета с ненормален шоколад от еднолична фирма, ще ти скъсам Мбански. Оставени гевречета, моля, освежават, ободряват, намалят скоростта, повишават адреналина, премахват кариеци, също така и всякакъв вид газосърбежи, моля. Чоколата, мармалата. Look at me, I'm 57 years old. I maybe look the spaghetti, but I got you know what I mean? I'm an Indian. I'm from India. You know the Indian is... You can have it here in South America. I want to smoke marijuana, you have maybe. Everybody get away and get a coca, but don't get high. Never get high, he owns a fly. Stop reklama.